Днес си подреждам стаята. Не е кой знае какво, просто да изхвърля боклука. Стари опаковки, подаръци без смисъл и вещи, които все някога щях да използвам. Знаеш ги, закачени за теб като кърлежи, но не ти вършат работа. И смешното е, че колкото повече чистя, толкова повече въздух влиза. Става светло, тихо, чува се собствената ми мисъл, а не че е чужд глас. Разробих шкафа и намерих нещо много важно. Място. Място за нови неща, за хора, които още не тежат, за живот, който не скърца, когато го отвориш. И да, знам, утре пак ще се натрупа прах, но този път няма да чакам с години, за да го забележа. Ще се чистя редовно, без сантимент, без оправдание. Защото домът ни не е склад за история. Той е сцена за бъдеще.